Световните елити ни готвят живот, който е непредвидим дори от най-авторитетните анализатори. Моделирането на бъдещето става днес. В тази минута авторите на утрешния ден се изправят пред задачата да увенчаят плана си с успех. Така че постигнато беше най-важното. Раздели и владей. Европа беше разбита отвътре с линии демаркационни. Премиера този петък, 22:30. Новото познание само по TV+.